И здравейте хора, днес ще ви покажа как да си пуснете, по-скоро си направите скин в Minecraft. Отивате в търсачката и пишете Skindex, ето го. Ето това. И идвате тук. Идвате ето тук на тук. И ето ви тук има всякакви скинове. Всичко има. Ето има и на Spider-Man. Има всякакви различни. Има на Железния човек. Има на Гъска. Патка ли, не знам какво е. И тук има стайлове. Тук там трябва, ето тук имате Squid Game. Тук може да си изберете всякакви скинове. Ето е такъв като моят скин. Може Супер Марио. Може и на Патрик. Може и на Спонж. Ето така. Спонж. Ето го и на Спонж. Ето го. Ето го и е тук. Спонж Боб има много различни стайлове. И това ще бъде от мен за днес. Лека вечер и до утре.